деца на море. Не. Ма ти не си сам, нали? Мама е тук, тя ще ти помага, нали е на меден месец. Паце, ще ги отгледаме тия деца. Да, и ние ще помагаме. Ето. Хайде. Заклевам се да не забравям никой от тези двамата. Да ги търся, да ги пазя и да ги обичам. Запознайте се с любовницата на мъжа ми, вашата дъщеря Надя. А не край. Отивам, убивам го и си лягам. Чакай. Да не говорим, че е разведен с дете. Но прави всичко за мен. Да, докато не му мръзнеш. Каквото и да се случи, искам да знаеш, че винаги съм те обичал. Ти ще ме пазиш. Ако до вечера отвориш този бар, утре ще го намериш изгорял. И аз не съм. Кой си ти, бе? Кой беше ти, бе? По-добре да не знаете, защото ако трябва да ви кажа... До утре. Да ви няма. Какво лято, какво лято? Тези, които нямаха, проимаха. Тези, които ревнуваха, получиха от собственото си лекарство. Други пък ни научиха да се радваме на живота. А децата ни накараха да вярваме, че някъде там между морето и небето винаги плува нашия бял делфин. Така че да се забавляваме като за последно! И неща измислям, бе. Здравейте, с какво да ви съдействаме? Здравейте. Търся нещо за компютър, че напоследък не ставам от него. Тези са подходящи и ви стоят много добре. Нали? Ще ги взема. Сега ще ви ги опаковаме. А с доставка може ли, защото те не са за мен? За един приятел и той с компютър. Разбира се. Приятелят ви следващият път може да ги поръча директно през сайта ни. Само един адрес ще ми трябва. Пишете. Заповядайте с мен. Направо с... Да. Заповядайте. Ти! Как се вижда всяко косъмче, гледай. Чудесни са. Косата ми ще вика ура, ура! А може да са ми... гледай сега. Що? Ти как можа нищо да не си вземеш? Нещо не съм в настроение. Аз стигам до аптеката. Добре, щом там продават настроение... Шля. Ели! Мариана! Ице, беше промоция. Не бе, аз да ти помогна. Само внимавай продуктите. Полека. Каква е тази промоция, бе? Косата ми виса. Пъс. Полекичка, моля. Да, лекичко. Браво. Я виж да няма нещо в пощенската кутия. Хайде после. После. Като ти тръгнат едни лихви, ще видиш после.
Ице. Ице. О! За теб е. Отвори го да не виж, че ми заети ръцете. Кого ли пък ще? Кого ли? Училище Паисий Хилендарски, село Баня. Викани на среща на випуск 00. По случай 23 години от завършването. Боже, кога пък минаха 23 години? Те до сега никога не са те канали на среща на випуска. Ми нямат пари. Ма сега общината се развива и явно... А т.е. ти ще ходиш? Мога ли да им откажа на хората? Ще кажат, Христо отиде в София и вече... Кога е? След 3 дни. О, идеално. Чакай. Ядреш малко. Олека, бърда. Свободен съм. Заповядайте. Мерси. Моля. Добър апетит. Мерси. Чакай. От селото ли си ти или... Да, от Баня. Стига. Земляк. И аз съм от Баня. И аз седи малко. Ами тогава? Седни. Защо на хотел? Аз продадох отдавна. Но ама съм роден тук. Чувал ли си за Христо Чубанов? Не. Хубава работа. Прадядо ми. Бил се в Македоно-Одринското опълчение. А неговия прадядо в Кресненско-Разложкото въстание. Значи... И вие сте някоя важна клечка. Гледай каква красота. Да. Като си на почивка. А вие тук със семейството? Не. Този път не. Ама да ти кажа, изобщо не ми и липсват. С нощи. На пода в стаята. Дрейх и къде си пожелая. Туалетна чиния. Капака вдигам ли го? То бургер виждаш ли? И аз го виждам, ама къщи не мога да го изям без да ми дудне жената цяла вечер. Ама тука... Ох, на батко. Ела тук ти. Ице! Да не искаш да пукнеш. Знаете ли колко му е холестерола? Да не искате да стана млада вдовица? Благодаря. Или да стане млада вдовица? Мариана, ти какво правиш тук, бе? Браво! И аз много се радвам да те видя. Знаеш ли, че в село Баня има 72 лековити минерални извора? 72! Не съм ги броил. Така и така си дошъл на среща на випуска. Ще го превърнем в здравословна семейна почивка. С спа процедури и с пълно сливане с природата. Какво сливане, бе? Аз съм тук за 2 дни. Свършвам си работата и се прибира. Удължила съм ти престой с 10 дни. Ще се върнеш в София като нов. Не се ли радваш? Радвам се. Да. Хайде сега да ми помогнеш с багажа. Айде. Ице! Ице! Идвам. Можеше вчера да ми кажеш. Или поне да ми звъннеш по телефона. Не мога ли да те изненадам? То за може не. Можеш. Довела си Елена? Не. Случайно е тук. Стига, Ице, знаеш какво преживява. Не мога да оставя сама. Добре, поне че е без децата.
Браво, Чичуицо. Страшен хотел. 16 вида сладолет. Това ли сме всички? Не точно. Къде тръгна? До тоалетна. Ице, тя не е натам. Това е басейнът, а това са шезлонгите. А това е Надя, ти не я знаеш. Здравей, Любов. Не е спрял да снима. Мерси за якия телефон, чакаме те. Искаш ли да се топнем във водата? Първо ще снимам навсякъде, за татко. Добре. Само внимавай да не се подхлъзнеш. Слушай сега. Село Баня се намира на 801 метра над морска височина, на 5 км от Бански разлог, сгушено между 3 планини – Пирин, Рила и Родопите. Селото е известно с минералните си извори още от древността. Слушаш ли ме, бе? Не ми се слуша за някакво тъпо село. Имаш ли такова зарядно? Не. Забравила съм моето при старците. Ако тук не продават... Така е трудно. Какво? Това е за? За тревожност. Това е за? Главоболие. Страничен ефект от първото. Страничен ефект от първото. А това е за? За корем. Страничен ефект от второто. Обърках се. А това? Да не ми се натоварва черния дроб. А това? Това беше... Ми вече не помня за какво беше. За памет. Ели, моля те, стегни се. Ти си подвижна аптека. Как да се стегна? Не съм виждала мъжа си от 6 месеца. Нали се чувате? Да, чуваме се. Само се караме. Оная вечер май Сашко ни чу. Ама така ще се зарадва, като те види. Той защото се е затичал да се прибира. Що ми издържа толкова дълго? Значи, може и без мен. Сега. Това е за? Депресия. Ага. Опи! Гледай как фърчат тези хапчета. Така, стоп. Сега. Дай го. Дай ги, така. Имам друга идея. Каква? Хайде, тръгвай. Хайде. Спри да зяпаш майка ми. Не, аз зяпам. Мислех, че ти е сестра. Но ми е майка, а до вечера ще дойде и баща ми. Толкова е висок. Да не искаш да си имаш работа с него. Внимавай. Пресли, хайде в стаята. Прости им, Господи.
Те не знаят какво вършат. В името на отца и сина и моята приятелка. Амин. Айде. Ти нали осъзнаваш, че лекарства погребваме? Да, по-добре ние тях, отколкото... Айде. Не, аз да не, няма нищо да си пипаш тук. Напред тръгвай. Оп. Айде. Така. Добре де, бащите. Кога ще се пренесат в България? Продажбата на къщата се бави. Можеш и аз да остана, ама ме заточиха пред дядо. Мислех, че в Царево ти харесва. Шегуваш ли се? Умирам от скука, ама... Добре, че ме изпратиха с вас. Обещах на баба да те наглеждам. Ти мен? Ще падна. Напред върви. Ето там. Така. Това сега за какво е? Това е меч за очистване на кармата. Вземи го. Не, отгоре. Горния. Така. Повтаряй след мене. Така. Седиме внимателно, после повтаряш. Айде, сега повтори. Какво? Ели, концентрирай се. И тръгна. Не това. А чисти карма, чисти. Айде, да. Така, добре? Да. Извинете. Ето табличката. Ето. Здрав. Извинете. Здравейте. Здравейте. Нещо за Христо Чубанов да има. Да. Тък му дойде. Заповядайте. Благодаря много. Ти нямаш ли дипломна работа да пишеш? Имам. Взела съм я с мен. Не можах да откажа на мама да дойдем. Хотела е супер. Да, то на майка ти трудно и се отказва. Виж каква яка снимка направих. Здрасти, дядо. Не излизай от фоайето. Знаеш какъв дядо ще му дам аз? Значи Боян е тук. Боян е командировка. На малкия що е с тебе? Сам ли да го оставя в София? Спокойно, Боян до вечера си идва. О, страхотно. Семейна сбирка. Сега да не се окаже, че майка ти е домъкнала и братовчедите от полски тръмбеж. Не и тях. Защо? Що? Като гледам колко хора е довлякла, всеки момент от басейна очаквам да изкочи Лет и Димитричка и Чичо и Петю. Как се чувстваш? Ами, какво да ти кажа, Марианка? Тоя меч не е като... Оня? Не. Сега. Хайде. Виж, това е като твоето. Хайде. Не е толкова скъпо. Ще ти дам пари. Абе, не ставай скучен. С пари всеки може.
Може ли за момент? Мога ли да видя какво има в якето ти? Защо? Защото не съм сляп. Мога да го платя. Ако всяка крадла минаваше така. Не е крадла. Аз я накарах. И защо? Защото ми трябваше зарядно. Много хубаво. Хайде сега да ме заведеш при баща си. Няма как. Той охранява Бъкингамския дворец. Пак аз съм краля. Хайде, към Бъкингам. Как не е удобно? Ти винаги си караул. Ще си дойдеш ли за годишнината? Няма ли кой да те замести? Бъкингамския дворец няма ли други караули, освен тебе? Пламче, моля те. Не съм ти виждала очите вече, не знам от кога. Не ти искам парите, не разбираш ли? Искам си мъжа. Стига с тая Англия. Какво? Какво, командират ли? Изчакай малко, не затваряй. Ало? Абонатът не отговаря. Моля, Кацна ли? Още е в самолета. Айде, ставай ти, че дипломната мен ме чака. Ама... щяха да ме убият. Ставай да не те убия аз теб. Чакай сам да седна нивото. Казах, ставай, айде. Сега вече те убих. Как можа? Ама нищо му няма, свети си. Ще те светна. Кажи ми, че тази дипломна работа имаш и другаде. Да. До колко време ще е тук колата? О, идеално. Благодаря. Юху! Ице! Юху! Дъщич, какво става? Реших да дойда с теб. О, то хубаво, ама няма да има места. Сега не знам дали са предвидели и половинки. Ице, ти срамуваш ли се от мене? Браво. Как ти хрумна. Все едно ти да се срамуваш от мен. Виж, първо ще сме в двора на училището. После в една селска кръчма. Няма да ти хареса изобщо. След това ще ти разкажа всичко. Айде, мичка. Ало? Таксито, което поръчахте, ви чака? Такси ли? Да, за господин Чубанов. За механата в Банско. Ало? Нали правилно съм разбрала? Да, вие да. Той си има зарядно, не разбирам. Крадат за забавление. Каквото трябва, ще платя. Няма проблем. Запазете си парите. И аз имам деца. Просто поговорете. Ще поговорим, разбира се. Благодаря ви много. И каза, че баща му охранява Бъкингамския дворец. По-голяма смешка не бях чувал. Да, голяма смешка. Какво правиш? Една седмица без телефон. Наказан си. Дай ми го, мога да обясня. 2 седмици. Аз с кръци не разговарям. Супер. Поне баща ми щеш да ме изслуша. Така ли? Ами айде обади се на баща ти да видим колко ще те изслуша. Върни се! Давай, крещи ми. Явно аз съм виновен, че спряхте да се обичате.
Здравейте. Здравейте, с какво да помогна? Отказва да се включи, дипломната ми работа е само на него. Дали може някой от поддръжката да го погледне? Да, ще проверя кой от тайтитата е тук и ще го пратя в стаята ви. Благодаря ви. Моля. Нали се сещаш, че тук да намериш IT няма как? Да, но клиентката ни има проблем. Спокойно. Аз ще се заема. Коя стая е? Сега ще проверя. Ице, ти от кога носиш очила? Исках просто да съм малко по-така... Ако искаше да си малко нямаше да ме правиш на балма. Това тук училищният двор ли е или е селската кръчма? Няма среща на випуск. Нали? Как да няма среща на випуск? Това там ми е набор. Наборе! Наборе! Ицето от Б клас, помниш ли ме? После отида да работи в мините. Ай, не чува. Ма иначе си е... Миньор. Набор. Набор. Може пък и да не дойдат всички. Да си ходим. Не. Защо да не дойдат? Ще дойдат. Може да не са получили поканите, хората живеят на различни места и... Тебе как те откриха? Ице! Така. Нека да позная. Твоя съученичка. Точно така. Бяхме в един клас. Албена? Мариана. Аз съм Коцето. Мъжей. От същия клас. Мариана. Къде си, бе, играч? Здравей. Тук се рад те видя. Ама значи наистина има среща на випуска. Да, може да се каже. Пък моята да земя си помисли, че ние двамата с... Я се поопознайте малко, аз да викна по една ракия. Младеж! От оная Дюлевата има ли... Ама тук не дават без придружител. Спокойно, аз те придружавам. А тебе? Кой те придружава? Сашко. А Сашко? Ти. Колко е зле? 2 седмици без телефон. Ами не съм те карала. Моя нямаше да го вземе. Нещо за купона? И бира ли открадна? От All Inclusive е. Дядо няма да е щастлив, ако разбере. Сега мама и аз отговаряме за теб. Отговаряме за теб. Ти да не си на 5 години. Я ми отвори, че си щупа ногти. Нищо няма ти отваря. Дай на мен. Прести Я дайте и двама. Не. Много си тъп. Аз си да чекам татко. Телевизор. И да се разберем, аз черпя. Не, аз черпя. Ти черпиш София. Тук аз. То на малките сметки всеки се натиска. Кой казва, че ще е малка? Добре, айде. Ти черпиш. Много се гордея с тебе, да знаеш. Не. Аз се гордея с тебе. Не. Аз повече се гордея с тебе. Не. Аз се гордея повече. Аз не познавам някой, който Христо да не може да надприказва. От деца са така. Всеки искаше да е повече от другия. Това е било преди 100 години. Сигурно са олегнали, нали? Дай малко време. Марианка, искам хубаво да погледнеш този човек. С него сме си делили закуските. Делили сме си картинки от дъвки. Делили сме си... всичко.
О, съчувствам ви. Като го знам как дели... Харесвам жената. Ице. Шигаджийка си взех. Айде, събрали сме се на здраве, Здраве. За срещата на випуска. Айде. Здраве. На здраве. Здраве. Браво. Готово. Тръгна. А файлът? Хераклея Синтика. Спасене. Уча археология. Не знаеш колко значи това за мен. 3 месеца труд. Добре, качвам го в облака. Къде? В облака. Подробности. А това да не е от някоя археологическа разкопка. Не. Значи сте омъжена за гладиатор. Де да бях. Уча второ висше. Моден дизайн. Трябва да ушия сценичен костюм. Аз пък си мислих, че сте на почивка тук. Нека на ти. Приятно ми е, Надя. Жоро. Жоро облака. Да. Ами аз ще тръгвам. Много благодаря. Жоро, инструментите. Да. Чао. Чао. Ти какво правиш в нашата стая? Нищо. Оправям ти бакиите. Ти си голям късметлия, че татко го няма, а? Да. Ще живее ли? Не бъди много сигурен. Аз вече и бира пия. Наистина? Абе, почти да е, ама. Ей. Абе, не е лоша. Абе, за 7 лева пил съм и по... Вие разкажете, с какво се занимавате? Добре, имам фирма за недвижими имоти, най-голямата в Банско. Аз имам нотариална кантора. Единствени нотариус в целия регион. Ами ти, Ице, с какво се занимаваш? Да, Ице, ти с какво се занимаваш? Аз съм предприемач. И какво предприемаш? Ето сега, ако тръгна да разкавам наляво надясно бизнес идеите си, какво ще предприема? Ама чакайте бе, ние за какво сме се събрали тук? За работа ли да си говорим или... Ясно. Кое ти стана ясно пък на тебе? Как ти се изясни така, искам да разбера, а? Хубаво, виждам, успял си. Ма къде? На село. Пък аз? В столицата. Столицата? Ама живееш на 60 квадрата. 60 квадрата, ама в столицата. Извинявай, на мене туалетната ми е 60 квадрата. 60 квадрата ти, ама е външна. Ти измръзнат... Външна е, ама е 60 квадрата. Айде да не се разправяме. Извинявай. Много по-добре си е пръв на село, отколкото последен в града. А вие кога се оженихте? Малко след бала. Имаме син. Ние имаме дъщеря. Така. И то красива. Значи на майка си. Бе, много ти знае устата на тебе. Благодаря. Ако не бях аз, една тройка нямаше да можеш да вържиш. Моля. А ти? Ти така се беше въртолил по математика, така се беше забил за... Математика, български. Здраве. На здраве, момичета. На здраве. Айде де. Рано е за лягане. Мама не знае къде сме. Ябълки може.
Всички ли ще нахапеш? До една. Станала си лоша. Ти си станал смотан. Няма ли да вдигнеш? Дърче ме проверява. Кажи му да ти вземе зарядно. Веднъж да си прав. Ало? Ами и тък може си лягаме. Да, и Елена е с нас. Любимият ми, Портокалов. Баща ти изпуска вечерята. Но защо се бави? Не знам. Сигурно няма батерия. Но усещам, че всеки момент ще дойде. Кажете вие, какво обичате да правите вечер? Гледаме новини. И то само прегазени и убити. Така е, ама сега. Трябва да знаем какво става в държавата, нали? То па една държава. Аз дори изобщо не искам и да знам. Чакай сега. Ти още малко ще кажа, че даже не ходиш и да гласуваш. Аз май гласувах веднъж. Ама не помня за кого. Не може така. Ние гласуваме на всички избори. Абсолютно. Да. Затова сме цъфнали и вързали. Чакай, бе, човек. Ти, нали, ако... Нали имаш някаква отговорност към обществото, бе? Ти към тази държава... Ти, ако не си платиш данъците, но отиш да гласуваш, Моля? Данъци? 1 стотинка не им плащам аз. Нищо не дължа на тази държава. Я да спрем малко алкохола. Че 3 глицеридите ти е... Те и 3 глицеридите ми, и те са от държавата. Ако бях французин, щяха да са ми други 3 глицериди. Стига. Айде оставяме държавата на мира, защото... Така, дайте да поговорим всъщност за това, за което сме се събрали. Била навънка само да изпуша една цигара. Ейце, ти не пушиш. Ми не пуша, ама като ме ядосаш, не 3 глицеридите, ами... Нещо за пиене? 2 чаши розе. Веднага. Най-после. Отпред ли си? Не, Любов. Още съм в Амстердам. Но нали... Съжалявам, преговорите се закучиха. И ще хвана някой следващ полет. Дано през Лав не ти пречи много. Не. Не много. Тате, ама ние те чакаме. О, съжалявам, миличък. Мислих, че ще успея. А за рождения ми ден? До тогава със сигурност ще съм там. Давам ти Надя. Хайде, Любов, и не се бави много. Липсваш ми. И ти ми липсваш, но знаеш. Хайде, забавлявайте се. Чао. Чао. Обичам те. Точно ли си? Не. When each
Благодаря. Смелай. Лимонтозо. Много смешно. Ами аз пък имам и друго. Цял ден правиш глупости, накрая аз го отнасям. И какво? Какво? Можеш и поне едно мерси да кажеш. Добре, мерси. Че си станал пенсионер и си по-скучен и от дядо ми. Ще ми кажеш ли какво става? С кое? С теб? Ами нищо, просто искам да се забавлявам, а ти само ми пречиш. Стефани, не те познавам от вчера. Никога не си се държала така. Ами хората се променят. Ако имаш някакъв проблем, можеш да ми кажеш. Аз ще те разбера. Добре. Проблемът ми е, че съм на почивка с най-смотания Сашо на планетата. В тази механа ви беше бала, така ли? Да. Тук? Седяхме точно на тази маса. Макар, че не седяхме много ден. А като се сети с каква рокля бях, направо гола. Ми сигурно сте били много яка двойка с котството. Тогава още не бяхме двойка. Ами Ицето? Каква беше неговата дама? Той не ти ли е разказвал? Ами не, мъжка му работа. Сигурно е била най-яката мадама. Чак най-яката. Абе, хубава беше. И умна. Искаш ли да ти я покажа? Тя тук ли е? Да. Ти си била дама на Ицето? А вие да не сте били ученически работи? Аз имам нужда от още винце. Извинявайте! Казвай, каква е тази история с среща на випуска? Това беше май месец. Не исках жената да разбира. Ма тя пък взе, че дойде и... Както иде. Кажи нашата работа докъде. Няма да стане толкова лесно. Значи няма да е толкова лесно. Моя ли е благата вода или не? Абе, сега появи се нов играч. Какъв нов играч, бе? Тая идея е моя. Твоя, ама и той се е сетил. Кой? Новия кандидат кмет на село Баня. И той е? Обърни капака и ще го видиш. Това ли? Парушев? Да, познаваш ли? Аз да. Ама той мене не ме познава. Здравейте, приятели и жители на село... Тук кога заеква? Абе и неговата не е лесна. Защото моята е много лесна. Да уча и да гледам дете. Къде е Емил? Щеше да е малко странно да е тук. Той малко стреснат ми се вижда. Не, така се е родил. Ама аз не знаех, че се познават. А тази Албена му е била дама на бала. Ти да не ревнуваш? Само дето не искам да ставам... градоначалник. Ти не искаш. Само, че историята иска.